Проактивни чат-ботове. Как да ги накараме да разговарят първи? Представете си чат-бот, който не чака вас, а започва разговор. Това означава бърза помощ, повече продажби и по-добри връзки с клиентите. Проактивността е ключът към успеха в дигиталния свят. Използвайте персонализирани съобщения. Например, здравейте, търсите ли нещо конкретно? Изберете подходящ момент, като клиент, който дълго разглежда продукт. Чат-ботовете трябва да са полезни, а не натрапчиви. Интеграцията на AI и анализ на поведението може значително да подобри резултатите. Научете бота си да разпознава нуждите на потребителите и да подава правилната реплика в правилния момент. Вашите чат-ботове могат да бъдат вашето най-мощно оръжие. Абонирайте се сега и открийте най-добрите практики за техния успех.